Айде някой да вземе завоя лошо. Няма такъв човек. Няма да си отварям устата. Няма да си отварям устата повече. Здравейте, аз съм ShadowHexx и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Какъв късмет ще имаме аз и монстъра, нямам представа, но на вас късметът може да ви се усмихне и да се запишете за раздаването, което направихме преди около 2 седмици, защото точно утре в полунощ ще изтеглим победителите. Линк към него ще успеете да откриете долу в описанието, така че отивайте и се записвайте. Ако желаете още трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Монстъре! Такъв, защото си говориш сам. Защото състезанието почва! Абе, що си влязал, бе? Е, какво да правя? Какво да правиш? Не влизаш, изчакай малко. Е, за какво? Е... Виж, мога да спечеля сега. Аз няма ти говоря, пък докато свършиш. Тост пък. Влизи да ме спектейтваш. Започваме с мотори. Има някакъв пич от стафа, между другото, в сервера. И мотори сте взели. Аз взех виндикатор, мисля, че, за да използвам буста. А вие карате ли? Да. Кво? Айде. Мръс на газ. А, някакъв се взриви тука. То сега ли ви пусна всички или... Да. Знаеш, кое е някакъв шанс, ако получа супер клада ви настигна? Така че няма да се откажа. Ай, ти си влязал. Влязах точно като почнахте вие. Въпросът е, че не успя да тръгна на време. Чакай, че... Аз се ударих. Заради многото бустове. Аз съм с манче си угасен. Оха, ма то тук всички мотори запипани. Човек, буквално вчера го карах тоя мотор. Вчера го карах. Ама стяна ли или какво? Ами има, просто е много далеч. Ебя ти ужасната идея. За писта, брат. Да. Чекпоинтите са много зле разпределени. Знам. Добре, смяна. Дай ми суперкласа да ги настигна. Добре. А, ти си тука? Така, какво означава, че съм тука? Да, в групата съм. Влязах сега в задната част. 14-та позиция. Добре си. Да, да имам шанс. Охо, то пред мен е получил една от най-добрите коли. Ако му стоя в слипстрима, аз ще намажа. Намажи, намажи. А то не мога да карам, аз с тойотката го къс. Първия скак. Кво е Данито? Чай, че се отдавих в един стълб. Още един трансформ. Скъсах най-бързата супер клав сървър. Си го скъсвам, а... Аз получих джип! Аз те настигна. Да, нормално. Виж какви са тия чекпоинти, сега ще се въртим в кръг. Да. И аз тук какво да направя? В смисъл, тук абсолютно всеки с... по-бърза клаша ме скъса. Его монстъра. И трансформа е като на майната. В състезание за първо място. Мхм. Добре. Пипнах първото място за секунда. Не, това е второто. Първият е напред. Пипнах първото за секунда. А чакай, наистина. А не, първия го настигаме, ето го. Той е взел. Охо, ти какво си взел? Защото аз взех. Баканиер. Ай, сега ще виж един баканиер. Ама то пред мен му взел слипстрима е с класическа, с сравнение на супер кола. Мизерник. Елате, патенца. А чакай, аз съм с баканиер къстън, малко по-бързо от нормалната. Така, Данито стана четвърти като гледам, да, той беше първия. Брат, какво става, бе? Не съм загрял и карам ужасно. Аз не знам как успях да нагласа така, че да се чуваш толкова силно и защо ми даде това Peugeot писна ми да го виждам. Всеки път, като го получа, това и ме късат. Добре. Пусти слипстрим, не мога без слипстрим да оцеля. Лай, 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 лай. Момчета. Спирачка, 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 че ще умра на завоя. Аз съм със супер клас за момента, ама...
Брат, и със спирачка, пак умрях на завоя, това Peugeot е... пълен букук. Да. Ехе, Неро. Или Тракс, още по-. Кога го получи, бе? Не бе, той те пе изпреварите. Мислиш, че аз ще получа нещо толкова добро ли? Това се зачудих. Ам, арси количка, нямаше нужда. А, GG. Изтървах за воя. Изтървах за воя! Няма да играя. Защо чекпоинтите се слагат на завой, бе? Кой го е измислил това, бе? Буквално най-тъпото нещо. Трябва да се слага преди завоя, не еми, за завоя. Не преди, след него се слага. Не преди и след, за да не може да ти посочи стрелката на къде да завиеш. Ако то преди е ясно, че ще има, бе, маяк. Нали от някъде идваш все пак. Да, бе, ама ти говоря да са преди самия завой. А, ти ме мина, мерси. Брат, имах шанс да го спечеля, това и ми даде най-големите букуци, а тия си стоят на първите три места и не мърдат, получава си слабо супер неща. Не са. Смениха се, други хора са. Не са смени, го виждам го Данчо отпреде. Данчо. Айде, на пета позиция, не е баш отпреде. Аз получих нещо, ти, което брат, не съм виждал. Айде. Тежки нокаути. Егове, всеки път. После ми кажи, че не е на късмет. Той е на късмет. Ето го, Данито. Аз нямам никакъв... аз карам перфектно, нямам никаква грешка. Цялото състезание и опа, айде на ти букулки. Аз па се скъсах да правя глупости. Всички ми минаха. Брат! Целият прогрес загуби. Ще излязам топ 20. Мали, първи обаче много напред. Оле-ле. Започнах да карам малко по-добре и позициите се подобриха. Ватилно ревърс картата. Така. Само ако има завой, ще е супер са, като го имам това. Не знам какво имаш, но се надявам добре да го стофираш. Настигам първия! Ако си първи, наистина ще щупа нещо. Така. Само че това нещо на магистралата. Няма да се разберем. Демит! Виджиланте! Айде! Ама не си на магистралата. Добре, завръщане на завръщането за завръщане. Много зависи какво ще получи тука. Брутална грешка. Еми няма да съм първи. Той ми взима от слипстрима. Мале, втория получи много бърза кола обаче. Дебилна мръсна игра! Виджилантето ми го даде за един права, брат. Е толкова, ти колко искаш. То... не става закачване. Мово бе. Не! Не дей! Давай, закупи си третото място. Четвърти! Аз да те виждам. Точно от другата ти страна съм. Така. Чай са, вече малко загрях. Здравей, малко стане. Здравей, Гуваско. Добре. Айде да късам. Айде. Даже имам по-добро ускорение леко от твоето ента ти. В началото. На топ спид ме няма никъде. Е, на топ спид моята е най-много май. Бъдете интелигентни и чакай, забавете. да. Мале защото... е за малко да се завърта на тоя храст. И е време за трансформ. Добре. Няма да играя. Мотор получи бати. Yes. Бах ти късметлията, брат! О, ти си с Борито, не Борито. Пони! Пони е още по-зле. Сега трансформа сигурно е на майната си! Еми не знам, ама батито е по-бавно от колите на Offroad. Ох, добре, че тук има още такива, че да ми дават въй. Буквално ми даде най-бавното. Първият с какво е, бе? Първият е с Injection. Аха, ясно. А не с Injection. Какво на първия, къде е бил? Мисля, че съм до първия. То кара нещо невероятно добро, сигурно. Опресор може.
Blazer Lifeguard. А, той е... Да, АТВ. А, да, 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 да. Сетих се. Ясно. О, кара нещо много бавно. Много бавно взех. Не, чакай, Blazer Lifeguard сега го получи. Той пича се отказа, той спря. Що спря? Не знам. Спря нещо се... Тилт на май за това, което получи. Не, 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 храст! Апокалипс импалера е много бърз на офроуд. Не знам защо за кое е това нещо, ама явно е офроуд мускул кола. Апокалипс колите са доста напомпани. Мале, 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 мале. Не включвай сирените, ще ми надуят главата, моля те. Не ме карате. Айде, игра, да обичай ме! Добре, горе, долу. Играта мога да не те обича, но ако останеш извън топ 10, аз ще те заобичам, защото ми трябва да дай крак клип. Настигат ме някакви шитери обаче. Да те настигат. Ой. Не, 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 карбонизерито на първо място. Мале, чай, че се загирах мапа. То дълго ли беше състезанието? Ми да. О, айде бе, не мога да вляза още в топ 10. Добре, тук е доста голяма група от хора, които ще изпреваря сега. Може ли офроуд част, защото с това и си... Не, повече няма. Само навръщане. Охо. Лес, настигат ме леко, покараш. Ммм, карам с 225 и 40 и 50. А какво е зад мен? Мамба, бляк четвърти? Е там, как ме настига? Братле, глупости говориш, това не мога ме настигне. Трети! Окей, Вортекс. Топа. Ардент. Не! Ей, как мама мия! Да е по-бърз от моторната топспид. Ей, е, е, какви сте глупости. Ардентът вдига 190 макс. Добре, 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 ние сме с 230. Идвам! Трети съм! Добре, идваме с част с завой, където мога да го мина вече. Ардентът не е перфектен на завоите. Но този мотор е добър. Васи, ти ли си трети? Охо, да. Читър. Махай се от мене. Няма! Виждам ви! А бягна! Няма смяна, което е добре. 300 място! Това слипстрим по-бързо, бе! Ех, тия мизерници, слипстрим си взимат обаче. Бих му пуснал, ама няма да се бавим, защото мога да получа са пълен бутук. Това се... Стигам смяната между другото, което означава, че всичко зависи сега какво ще... Да! И ако е ванче, ще щупа нещо. Не е ванче, добре. Лошо за мене, значи. Даже е добре. Някой получи Елджи. Това за тебе. Това за мен. Елджито и сраното. Елджито е по-бързо, но той не мога да кара. Но Елджито е... Давай, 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 той давай. Той се завъртя с Елджито. Да. Е, това е лошо на Елджито. Той е много бързо, но е трудно за каране. Слипстрим пич, ела. Добре ли го настигна? Настигам го. Ти какво караш? Дифта. Бифта! Бифта, бе! Кво е бифта? Не знаеш какво е бифта? Ми забрави, кво е бифта? Едно такова с roll cage, само и за off-road, ама е бързо. Рамплан. Така. Той какво получи? Санктус. Това не помня какво беше. Това не съм го чувал, сигурен съм. Мале, тука трябва да внимавам. О, не, връщаме се към военната, това не ми харесва. Края на състезанието е на военната. Да. Аз мисля, че има само една още смяна. Това беше най-дългата сега смяна, дай на входа на това има. Ако не получа стокейт, би трябвало да мога да победя, но... Винаги стокейт да мога да се появи. О, шит. GG. Кво? Вашингтон. Настигни го! На, мене ме настигнаха! А! Какво взе ти? Аз съм с най-чейта, ама той явно е с по-бързо. Айде! Салам алейкум! Добре, спечелих. Спечелих. Зерик! Вашингтона, добре, че... Стигаме, брат! Да мога го управлявам. Цяло състезание карам добре и накрая ми даде то стар алясник! Еми, късмета, Васе, късмета. Добре, доволен съм. Най-накрая състезание. Къде е финиша? Моля, къде е финиша? След... Няма. Стройките за живеене.
Мале. Удари се! Няма да се ударим. Даже то за тебе ще ти мине. Оле! Няма да ме мине, няма да ме мине, няма. Ай, той е добре, че се удари на завоя, че иначе щеше да ти мине. Нямам думи! Ами да видим колко изсипан късмет ще имам сега. Започваме от пристанището. През индустриалната зона, където ще има адски много катастрофи поради проповете, които се намират там. След което минаваме по моста, обратно към пристанището и така приключва състезанието. 11 км. Не е кой знае какво като го гледаме тъй, обаче ще бъде болка за умиране. Особено ако на моста получим нещо бавно. Това просто е правата, на която трябва да имаме най-голям късмет, според мене. Погледнете с каква кола съм само. Стискаме палци поне този път. Аз и първия сме с една и съща кола. Добре се е сетил. Иванчо. Мале, това как го взех. Олеле, как се клати. Много е лека тази количка. Айде, първи трансформ, да видим как ще започнем. Брато! Ай, моля ти се, няма да коментирам. Не. Какъв е шанса да ми даде два поредни пъти един и същи буклук за начало на състезанието? Нервичките ми не издържат. Състезание скоро май йок. Не знам. Направо не знам. Да, пиче с мотора с буста. Забравих името. Добре, трансформ. Този път загубих по-малко позиции. Да видим. Джакал. Добре. Става. Даже бих казал много добре. Сравнение с нещата, нали, които до сега ми даваше. Все така да ми ги дава. О! Този бордюр много ме е такова. Настигаме останалите. Оп. Ай, той радио. Спри, бе. Оле, някой е получил автобус. Съжалявам. Съчувствам ти. Трансформ. Игра, ти си могла да даваш хубави неща, така ли? Сети се. О! Мале, това беше много рисково. Леко се закачих тука. Опа. И този е получил автобус. Първи обаче явно не е с автобус. Защото е бая напред. И продължава да дърпа. Пълни! Охо! Сега ще спре да дърпа. Стои пълни, което е получил. Гаунтлет. Идеално. Е, това е нещо друго. Къде е? Ай, той добре го кара. То се завъртя. Никой зад мен е трети. И ме настига. Диабус. А, не, чакай. А, това е мотор. Оле, майко. Така, мерси за слипстрима. Добре. Може би играта ми се усмихва този път. Поне за момента. Така. На моста точно ми даде бърза кола. Идеално. Тук трябва да внимавам с това бустване само. Да не ми изиграе лоша шега, че понякога, знаете, отскача както не трябва. Охо, тая права, сега ще взема идеално до този момент. Бродвей. Тук малко сега ще бъда спънат обаче. Състои чудо. Ретро. Но все пак и останалите имат трансформации назад.
И че да се надявам, че и те ще получат нещо малко по-бавничко. Сега ще имаме кой ще ме настигне. Така, без пирачки, без пирачки почти. Връщаме се вече към пристанището. И към финиша на това състезание. О, настигнаха ме. Те са слипстримовете. Айде де, този трансформ е много далече. О, те са с какви коли са? Хермес, да. Нещо, което се обръща адски много. Имаме полицейска кола пред мен. И другото нямам идея какво е. Това се удари. Аут. Това пич на моя екран се блъсна и той, ама. Добре, срещу него съм. Набирам по-бързо. Финиша къде е, финиша къде е, финиша къде е. Ето го финиша. Не можеш, не можеш да ми го вземеш. Yes, let's go, айде. Препотих се. Много спечелих. И така, спечелихме едно. През останалите имахме тука сме, ту не. Правих аз някоя друга грешка, но както и да е. Важното е да се забавляваме. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!